се Мартина, на 24 години съм. За пръв път почнах да пия водорасли преди около 4 години, когато започнах да страдам от гастрит и от колит. Започнах тогава с хлорела. Не можех да ям никакви храни от рода на пържено, бобови растения, леща, целулозни храни като диня, ядки, люти храни също не можех да ям. Сега в момента мога да ям едновременно царевица и гъби, без да имам никакви проблеми с стомаха. Сега нося вече 7-ми месец живота в себе си. Както съм бременна, също пия усилено водорасли. Започнах с програмата Най-доброто. Откакто усетих силата и тази чиста енергия, която водораслите ми дават, естествено исках да я споделя с близки хора до мен, болни или здрави, повече здрави колкото болни, но ще споделя за някой с сериозен проблем близки до мене. Брат ми е един от тях, той има очна дегенерация на очната ретина, което е прогресивно ослепяване един вид. Нямаше почти никакво периферно зрение до преди 3 години и има и кокоша слепота, която не се лекува по никакъв начин. Но започнахме да му даваме водорасли, паралелно с операции, които му се направиха. След по-малко от месец активно пиене на прашец и хлорела, той започна да повече и повече да се подобрява. Възстанови си периферното зрение на 25%, което е чудо за науката. Такова нещо по принцип не се случва. Здравейте, аз съм Цецо, студент съм, брат съм на Марти. Преди известно време претърпях операции в калуга на очите ми. Имам проблем с зрението и лентинопигментация на очната ретина. Благодарение на водораслите златен прашец и хлорела от типа на златна ябълка ми помогнаха за възстановяване на 25% от периферното ми зрение, което е чудо за науката. Отделно ми помагат за повече концентрация и организма ми се чувства по-добре от тях. Супер! Друг близък до мен е моят приятел, той е диабетик. Всеки ден трябва да се инжектира 3 пъти по 30 хлебни единици инсулин, което е страшно много. Препоръчах му да започне с водорасли. Той беше много скептичен в началото към тях, но го убедих в крайна сметка за по-малко от 20 дена. Мога да го кажа съвсем съвестно, всеки ден се била до него. На него кръвната му захар падна повече от наполовина. Значи от 30 падна на 8 или нещо такова. Също така нямаше нужда вече да си слага инсулин толкова много. Чувстваше се чудесно. По принцип диабета удря или в очите, или в краката като нарушение. При него в краката е много силно отражението. Няма оросяване, много бавно му зарастват рани, появяват му се ни петна от липса на пигментация и жестоки болки, не може да ходи и да стъпва. Както започна да пие водорасли, от Нова сила му взехме тогава на него за пръв път. Значи за по-малко от тези 20 дена него петната му изчезнаха. Имаше някакви ранички от ухапвания на комари, които останали от миналата есен. Значи 1 година почти му бяха тези рани. Заздравяха всичките. И той самия сподели, че се чувства наистина много добре. Сега продължаваме с лечението, за да се оправи. Неговата майка, тя е медицинска сестра, поради загубата на съпруга си преди 24 години, тя през цялото това време сподели, че е страдала от безсъние. 24 години спи по 2-3 часа много леко, с пробуждане и в нервни състояния. Дадох и да пие от прашеца и от хлорелата и тя още на 3-я ден със сълзи на очи ми се обади, че спи по 8 часа като бебенце. Никога не се е чувствала толкова добре и дори си помогнали с намаляване на телесното и тегло. Казвам се Катя Думанова и съм акушерка. От 24 години нямам фаза на заспиване. Преди това съм вземала и други лекарства и не съм се чувствала така добре, както с зелените водорасли.
благодаря на фирмата, че ги внася в България. Моето куче има Golden Retriever. Имаше преди време нещо като конюнктивит, но така не можаха да установят докторите какво е. Правих му какви ли не отвари, бабишки с смрадлика му правих, чайове за промиване, мехлеми, го мазахме, какво ли не. Нищо не му помогна. Накрая му слагах в храната по няколко капсулки хлорела. За по-малко от една седмица окото му се оправи и вече не се озеше така. Ето това е кучето, което лекуваме, когато има проблем с водорасли. Имаше възпаление на очите и пробвахме какви ли не бабини, девитини, михлеми, смрадлики, промивки, но нищо не помогна. Само водораслите му помогнаха. Давах му хлорела от златната ябълка и сега е добре. Айди! Имах едно растение, само с листа, без цветове. Бяха го нападнали листни въшки, такива боболечки в корените. Но тъй като бях по-малка, въобще ми се занимаваше да го пресаждам и да се грижа повече за него. Мислих да го хвърлям вече, когато моят приятелка Яна ми каза да пробвам да го направя каша от водорасли, да видим дали ще помогне. И наистина, въобще не ми се вярваше, но, дали знаете, Господ подбага и на мразели, вие му направи една каша. Вече не си спомням хлорела и още нещо сме му сложили. Това цвете в момента има такива листа зелени, разклонено на много голям диаметър и наистина изглежда много добре. Щастливо е, може би, че му върнахме отново здравето. Ето, това е цветето, което също лекувах с водорасли преди време. Приятели около мен да ме виждат и моя приятел и казват, много добре изглеждате. И ние двамата казваме, ми пием водорасли. И така, какви сте водорасли? И нали не им казваме какви са. И хората, като видят, че чувстваш добре, веднага първото нещо, което искам и аз да пробвам. Като им кажеш, че не пиеш лекарства, че не страдаш от такива безсъние, от нерви, нали, повечето хора в днешния ден страдат от тези неща. И те веднага те искат, като те видят, че си добре и си щастлив и, нали, но трябва и много любов за всичко и желание вътре в себе си да го постигнеш това нещо. Пожелавам на всички хора, мъже, жени и най-вече бъдещи майки да изпитат щастието и радостта от живота, не само като раждат, но и чрез приема на водорасли, да се хранят с тази храна на здравето.